Господин Боянов, първа загуба през пролетния дял от шампионата. Коментара ви за срещата първо. Да, първа е неприятна загуба. Коментара ми е следния. В момента, в който очаквахме всеки един момент да вкараме гол, изпуснахме много хубави чисти голови положения. Противника ни отбеляза два и то много бързи гола. Просто се отворихме много и това ни изигра много лоша шега. Не знам дали ще се съгласите с мен, но първото по време сякаш беше най-слабото под ваше ръководство. На кого го давате, ако разбира сте съгласен с това? Да, наистина играхме много слабо първото по време. Не отдавам го на това, на тези бързи голове, които останаха и просто малко ни подейства психически не както трябва. Иначе второто по време излязохме, постарахме се да обърнем матча и в момента, в който имахме тая възможност, така се стекоха нещата, че получихме втори жълт картон и пак по трудния начин се постарахме да изравним, но трудна, тежка загуба просто. Макар и здесь човека при второто по време надиграхте съперника, какво не достигна да стигнете поне до изравнителен гол? Еми не достигна късмета. Вижте какви пропуски направихме. Положение, където просто виждаме как топката влиза в вратата. Няма как да не влезе. Изведнъж или я блокира противника. И това е.